Аз съм Рада Иванова от 11 класа в Търговско-банковата гимназия. Какво учите в гимназията, което е свързано с практиката и с бъдещата ви професия? Смятате ли, че образованието ви е свързано с това, което ще правите след като завършите? Реално да, ние сме с профил банково дело и смятам, че това, което учим особено много ще ни помогне, ако сме се насочили в тази сфера, както повечето тук, смятам, че натам са и тръгнали. И правим много упражнения, имаме и практика от 10, 11, 12 клас, което влиза в много добра полза за нас самите. Понеже нашия проект се казва "Това не се учи в час", кое от лекцията на Момчил Луканов не бяхте чували, не сте учили в час и ви беше полезно? Като цяло, много малко теми, особено примерно за лихвата ги учим в нашата програма, но за критическото мислене, особено това, което ми направи впечатление за примерно как по-добре да преценяваме кога е добре да инвестираме в нещо, кога не е. В училище не се подхваща много тази тема за инвестициите и беше много хубаво от другаде да научи малко повече за това нещо. Има ли полза от такъв тип лекции? От "Това не се учи в час"? Да, смятам, че това е изключително полезно, тъй като насърчава надъхни млади хора, които имат реално интерес и това, тъй като не се учи в час, могат да се докоснат до тези хора малко по-лесно и да ги насочат в правилната посока.